Казвам се Илия Димитров, управител съм на Булфръд ЕООД, село Ягодово. Занимавам се с зеленчукопроизводство, с трактори ЛС. Работим от 2012 година. Много съм доволен от тях. Имам различни трактори от 50, 60 до 101. Очакваме да дойдат и 145 и от тях ще вземем да подпълним гамата от всички трактори. Но от тези съм много доволен. Имат голяма маневреност, мощни са и обикновено за практиките, които ги ползвам, всеки един има своето предназначение и всеки има своите преимущества. За сега не мога да намеря някакви причини, които да не могат да вършат тези дейности, на които сме ги купили. Но общо взето много сме доволни от тези трактори.